Здравейте хора, аз съм ZexZex и днеска ще ви покажа как да си направите корица. Като моята, не знам дали сте забелязали, това е новата ми корица. It's me Zexy и subscribe. И съм им добавил звезди и малко ефекти, все едно е в космоса. Програмата е PicMonkey се казва, това е програмата. Значи, линк за нея ще има долу в описанието. Сега, цъкате това копче Edit. Edit и си избирате една снимка. Но първо някакъв фон. Например, ето червения ред фон. Така. Малко се я влечате, за да ви е по-лесно. От тук долу. Значи тук отляво има различни менюта. Избирате четвъртото текст. И тук се избирате различен шрифт. Какъвто ви допадне. Аз винаги използвам сега ще ви покажа. Винаги използвам... той има и нови. Това повечето са нови. Няма го търся, например, Дракула. Или... това, Smash Open. Не. Това. Не. Какъвто си искате, хора. Цъкате текст и тука. Си добавяте текст. И, например, пишете... Каквото си име. Аз си пиша Zexy. Така, то ви е с черно, за да ви се откроя. Може да си го сменяте цветовете, каквито си искате. Само, че не искам да ми е... Ето. Малко си го оголемявате, ако искате. Колкото по-голямо ви е. И тук можете пак да дадете текст със същия шрифт. И да напишете, например... Момент. Може да напишете subscribe. Да, пак. Само че не знам защо на мен ми е размазано. Може да си добавите различни ефекти, дето аз си добавих space. Ама само че моят трябваше да ви е черен. At your own. Тук може да си добавите неща. Но трябва да са с бял. Мога да го направя така. Но трябва да ви е отзад бяло. Защото трябва да напишете, например, Minecraft и PNG. Това е задължително да ви е с бяло. Мога да си добавя Happy Wheels. Ето виждате кървало. Да. Може да си добавите и други неща. Само, че не знам как да го разположа. Може различни ефекти, хора, просто. Така. It's me Zex. Момент. И да, хора. Например, това. И горе има Open, Save, Share и Add to Hub. Вие цъкате Save. Apply. Така. И Save to my computer 16 килобайта. Окей. И Save. Yes. Така. След като ви е готово, защото то не е достатъчно хубаво за... Отидете в Paint. По-добре. Момент. Чай да си добавя нов лист. Отидете в Paint, поставете тази снимка, която сте харесали, направете я, колкото се трябва пиксели за корицата. То трябва 2048 на 1276. Окей, отдате. И след като... Ако смятате, че е добре, по-добре малко да запълните, така аз както правих, с червено. Момент. Така запълвам, че да стане по-готино.
малко... Чакай. Ще го разположа малко по-тъмен. Окей. Еми да, хора. И файл. Save as. Той ще ти е untitled. Save. Сега, отидете в YouTube. Така, хора, като сте в YouTube, отцъкате тук от редактиране, където стан канала и сега изберете от компютъра си и това е. Ето, може да ви е така, само че трябва да се го направите перфектно, че да може такова, да се стои добре. И да, хора. Момент. И да, хора, това ще е от клипа. Благодаря, че събрах почти 60 абоната. Гордея се с това. И ако може да събера 100, ще направя giveaway тогава. И ще обясня, като наближа 100. И да, хора, това ще е от клипа. Надявам се да сте се научили как да се направите корица и